Майка откри хлебарка в купичката с храна на детето и взета от детската кухня в Монтана. Жената е подала сигнал в агенцията по храните, които веднага са затворили кухнята. Биляна Борисова тръгна по следите на тази история. В края на миналата седмица Цветелина взима храната на своя син от един от пунктовете на детската кухня в Монтана. За обяд имало мусака. И по средата, както го храних, се натъкнах на хлебарка. Цяла с кръчета, с всички части. Нямам идея дали е била в купата и храната е сипана върху нея, или е била влязла в храната и е насипана с храната. Детската кухня в Монтана е общинска с 5 филиала и в нея се приготвя храна за 300 деца. Не мога да кажа точно откъде е дошла тази хлебарка, затова защото на 24 януаря е направена последна обработка, дезинсекция против хлебарки със специални препарати. Случаят е 25-ти. Всеки ден в кухнята се доставят продуктите, с които се приготвя храната. Идват продуктите, приготвя се храната и след това се разнася по филиалите. От кога не е правено ремонт на това помещение? Ами, сигурно 35 години, може би. Майката занася купичката с хлебарката в Агенцията по безопасност на храните и кухнята е затворена за проверка. Ами, установихме наличие на инсекти, единични, но все пак е недопустимо да има някакви такива. И затова сме предприели мерки. Бизнес-оператора е проверен, спазила изискванията по отношение на дезинсекция, но въпреки това, как се е случило, не може да се даде обяснение. В кухнята тази седмица ще се направи основно почистване и дезинфекция. Ще се подновят котлоните и печките. Аз искам това, което зависи от тях, хигиената, те да го спазват. За новините на Нова, Биляна Борисова.